също това беше, всъщност това е къща на Владикс, така се пише пас. Значи, супер нещо си впечатлението е ради Майнкрафт. Не знам, VBOX. Знам, че тук е зарано. Не знам, това. Но това си... Да, и това аз ги убих и ги кикнах в този чест. Ще го взема. Или не го взема. Така да примерно. И не иска, и не иска. И просто... Не, щупи се стана на обсидиан. Скачи задава. Как се личи, че никой не влезе тук? Не, това беше някаква къща на Мартото 07. Пусна някакви зомбите с яйце. Само те играят с геймбот, аз не играм. Съм честен. Но ендър често ги чупи. Охлади така. Аз също така ще играм. Ама тука още един е там. Опне. И толкова много сад ми трябваше за този път. Направо ви казвам. Ако разберете колко много сад ми трябваше, сигурно ще се гръмнете. Ще му втори чест. Не, така са слабо. Не са слабчета, слара, така. Вече стаята е ненормално равна. Ненормално. Разбирате ли ме? Тук разлика джуниорите. Не, това сад. Охо. Не искам, не. Охо, вече имам 60 бони и 60 стрели. Поздравле за мен, тия букуци. Ето. И той фунт. И тази пака ми трябва. Да. То с изхабения луки той не ми трябва. Говоря като думите цигани на село. И ще си опика картофи. И това беше всичко. Чао!